Жив ли си, бе? Абе, дали то път май го уби? Това ли е мястото? Да. Тази къща... Не знам нищо за нея. Това никак не е добър знак. Ако имаш проблеми с килера, потърси ни. Ако ти се появят нови сили, потърси ни. Но, ако ти потърсиш момичето, ние ще те потърсим. Ако отново искаш да станеш домакин, ще те потърсим. И ако отново се забъркаш с килера, да, точно така. Ще те потърсим. И ще те намерим. Къде съм? Ти ми кажи, пич. Къде си? Толкова красива и ужасяваща. И тези очи. Тя е чудовище. Тя им разбърква мозъка, играе си с съзнанията им. Ако очаква да изчезна, не знам дали ще се получи. Кала? С кого говориш? Убий ме. Това заслужава. Предлагам ти да излезеш, защото това, което следва, няма да е много приятно.